Здравейте в Малки истории, предаването, което поглежда към живота през вашите лични съдби. Традицията ни задължава в последното за 2011 студийно издание на предаването. Ще си припомним най-интересните моменти, тези, които провокираха най-широк обществен дебат през изминалата година. През следващия един час с групата за позитивен натиск на Малки истории, нашите постоянни коментатори, ще се опитаме заедно да извлечем изводите от най-значимите за 2011 година събития. Ще разберете и коя е нашата нова кауза. Започваме още днес, но ще я следваме през цялата 2012 и нататък, ако е необходимо. За 150 хиляди души така изглежда всеки български телевизионен и кинофилм. Те просто не чуват и живеят в комуникационен вакуум. Да дадем смисъл на образите. Но не е готов за нея. Нямам къде да отида. Как се казваш? БНТ и Малки истории стартират кампания да направим повече български филми достъпни за хората с увреден слух. Това може да стане съвсем лесно, като просто филмите се субтитрират на български език. За да ни разкаже повече за това, при нас е Ивайло Захариев, чиято всъщност е идеята за всичко това. Заедно обединяваме усилията си, а Българската национална телевизия ще реализира тази инициатива от следващата година, като направи първи за сега сезон на сериала Под прикритие, разбираем за всички. Добър ден на Ивайло Захариев и на нашите гости Снежанка Асенова и Нури Яшаров. А Таня Димитрова ще ни помага в жестомимичния превод. Ивайло, откъде е тази идея? Как дойде? Идеята ми беше от това, когато се сприятелих с тях в театър Мимарт. Започнахме да си обсъждаме филми и в един момент просто забелязах, че те не обсъждат български филми. Те говорят за американски, за някой европейски филм, но като цитирам някое име на български филм, на тях не им е познато. И тогава всъщност осъзна, че нещо, което аз осъзнах преди няколко часа. Да, т.е. нормално е, ние не знаем за този проблем, който съществува, това, че те реално не познават българската култура, нали, говоря за кинокултурата и по такъв начин ги държи дистанцирани. Снежанка и Нури, какво всъщност знаете действително за българското кино? Успяхме да си поговорим малко с вас преди началото на предаването. Истина е, че повечето от нас не знаят много за българското кино. Рядко гледаме. Когато има такива филми, ние не ги гледаме. Няма субтитри, защото не разбираме почти нищо от това, което се говори. Това, което разговорите на актьорите няма как да ги проследим. Ние само гледаме като игра на сцена, без говор. Не разбираме това, което си казват. И някакси не ни е интересно. И затова сякаш българското кино е нещо, което... Хубаво би било наистина да има малко повече информация и достъп за нас. Изобщо субтитри, изключително недостатъчно е. Добре, разбрахте вече, че така по идея на Ивайло, подкрепено и от Българската национална телевизия, първото нещо, което ще имате възможност да видите, е първия сезон на Под прикритие. Кой обаче български филм, за който сте чели, може би, някъде из известниците или инета, кой е този български филм, който първо бихте искали да видите субтитриран за всеки един от вас? Снежанка? Под прикритие. А друг? Някакъв друг. Сякаш няма в главата ми останало заглавие на филм, което... Имате ли любим български актьор? Извън Ивайло, който предполагам е по много причини в сърцата ви. Асен Балтечки, любим мой актьор. Да. Много винаги съм харесвала играта му. Да. Ивайло, трудно ли се учи този език? Колко време ти отне на теб и как всъщност се запозна с Снежанка и с Нури? Аз започнах работа в театър Мимарт, частен театър за актьори с увреден слух и конкретно Снежанка ме е учила. И другите ми помагаха, но тя най-активно се влече в това да ми покаже конкретни жестове, как се изразяват глухите.
Колко време ти отне, за да започнеш да говориш свободно? 3-4 месеца, но може би ми помогна това, че съм се занимавал с пантомима и мога да владея ръцете си по такъв характерен начин. Добре, благодаря и на трима ви, че бяхте в студиото, и на Таня за превода, разбира се. Очаквам с нетърпение и аз да видя първия сезон на Под прикритие субтитриран, защото интересно ми се струва наистина как ще изглежда и се надявам да се възприеме тази идея. Така, ще се виждаме често определено.